Спокойно, сега дай на мен. Дай ти покажи как се бъде. Стивай, брат. Чакай се. Нещо почна. С много леко газ. Ще ти кирува, ще припадна, брат. Много леко газ, много леко. Това не е възможно, братче. Много леко газ ти казвам. Обърнах ми и другата лева, брат, сега ми. Чакай, че извън. Его никадърника, обърнал 2 лодки. Батка, спокойно. Всичко ще има хепи енд, това е на гаранция. Много леко. Как че става? Вода не работи, бе. Много леко. Батка ще скочи в гръбната, често не издържам вече, не издържам, бе. Усмивка за камерата, можеш да помахаш. Слизай, дай ме протрута ми. Дай. Оп. И за малко. Мина точно покрай лодката. Та даже не видя. Силно не видя, да. Това много хитро ще го измисля. Аз съм направил все пак. Това е купено, предполагам, нали? Да. Тя затова не върви така. Снимай, операторе. Снимам, бе. Това правим, да? Това се опитваме да направим. Да, карай, ще свърши батерията също така. Си правим кеф. Сега ще свърши батерията на тази лодка и си бе майката. Иначе с какво гориво е бялата? Тя е с батерия. Всичко е с батерия. Батерия ли е у нас? Да. Много мощно е. Смисък някакво гориво. Надени от... са малко. Слушай как е фанах мене за където трябва фанах. Бутай се. Опция изпуска. Изпусна. Вчера се заходим майна като пич. Да боднем отпред, като е фани майна. На твоето ще сложим някакви кукички да я закача. Обърни се, Влана. Така е, едната струва 1000 лева и се обръща, като се обърне неща да върви, пък тази струва 200 лева. Ма вие ли сте си я правили или си я купили? Тая жълтата аз съм я направил, а пък другото... Какво става става? Снимаме да снимаме тук валяне на клипове, на лодки. Кофти. Как ще е кофти, бе? Ще варим. То са нас 100 пичи метанол, бе. Малко се замота, защото той трябва да се събере голяма поръчка. Снимам без тигарева. Защото трябва да се събере по-голяма поръчка. Така ли? Ресиното масло. То няма проблем, в смисъл веднага се вземе, но то не ти трябва при положение, че няма метанол, няма с какво да го бърка. Да знам да си купувам ли още гориво или не. Трябва мазун на ти не го чуя. Да. Ето да, аз съм мазун да... Ти гледай! Ето, това е човека обърнал няколко лодки няколко пъти. Обаче вече най-добрия. Да, ето, браво на него. Главина, имаш ли взем това? Не, нямам чест. Да. Поръчите са нови. Да, аз съм стадил. Аз сам бил оператор. Ще поръчахме и за 2 дена ги ще пуснем. Новици? Сериозно? Бутни още малко, да? Да, другото това. За кое е другото? Той е там. Ама бутния, бе, те ще излезне още малко. Айде, хепи ендър. Дечо, тия хора горе казаха, че съм ударил риба, бе.
Мехуде. И такова разполовила се и потънала, ма не умряла. Давай човек, горе 3 човека ми казаха това не така си измисля. Разполовил се. Тя тази ще има ли още батерия? Има ли още батерия тази другата? Да, има. Жълтата. Почна? Да. Съм бръсъл Карал съм риба човек. И горе 3 човека казаха, тя рибата вика потъна, вика, изкара си кръвта, вика и потъна. И тя лодката за това се е обърна човек, тя иначе няма се обърна. А ти Рула сега видя ли го дали окей? Кое? Руля. Не. Не де... Към тази жълтата прадня. Да изкараме. Не де обижда, че засещаш да си върти с моторчетата. Изкараме. Спирам клип.